Ден 2 от предизвикателството. Нека започнем в удобна позиция. Днес ще разтегнем повече таза и долната част на тялото. Нека да се отпуснем в удобна позиция, да отпуснем рамене. Оставаме няколко дъха, да забавим темпото, да успокоим дишането. На следващия дъх ще докоснем дланите и ще ги разтрием. Поставяме ги върху клепачите. Връщаме дланите. Ще съберем сега стъпала, ще кръстосаме пръсти, залюляваме коленете надолу-нагоре. Нека гърба ни да бъде изправен. Сега може да повдигнем колене, да поставим длани и леко и плавно да разтегнем раменете. Отваряме и спускаме надолу. Отваряме нежно колене, спускаме надолу. Дишваме, връщаме, сменяме ръце. По същия начин, постепенно, плавно огъвкавяваме рамене. Връщаме. Сега ще спуснем дланите напред. Плъзваме напред, спускаме глава надолу. Тук е важно да отпуснем цялата горна част да виси надолу. На следващия дъх ще се върнем горе. Ще оставим левия крак свит, десния изправен, спускаме отново напред и надолу. На вдишване ще се върнем горе. Ще спуснем дясната ръка към десния крак. Лявата ръка може да остане нагоре. Ако сме по-гъвкави, спускаме покрай ухото. Може да потърсим и пръсти. Дишваме, връщаме. Сега ще поставим стъпалото на постелката и ще повдигнем таза. Ако така е трудно, може да останем със седалището долу. Само ако сме по-гъвкави и тялото позволява, отново ще плъзнем тялото напред. Не бързаме, до там, докъдето е комфортно. Задържаме, вдишваме, връщаме се. Ще сменим краката. Десния крак е свит, петата към центъра. Левия крак изправен. Пръстите сочат нагоре в контрашпиц. Отново, докъдето е комфортно, спускаме. Ставаме 1-2 дъха. На вдишването ще се върнем нагоре. Ще спуснем наляво. Ако е близо пръстите, хващаме пръстите и изтегляме нагоре. На издишване може лявата ръка да спуснем малко по-надолу, дясната покрай ухото. Погледа нека бъде нагоре. На вдишване се връщаме. Отново ще поставим стъпалото на постелката. Нека коляното да е отвън, отстрани на тялото. Ако не е комфортно, може да повдигнем пръсти или да останем на цяло стъпало. И отново да се плъзнем напред. Длани отиват напред, гръден кош надолу. Отново ще се върнем, ще спуснем седалище и ще отворим двата крака едновременно. Контрашпиц, ако е трудно, може да свием леко колене. Ако е удобна позицията, може да изправим коленете и отново да потънем напред и надолу. Ако сме по-гъвкави, ще успеем да спуснем бърдичката. Ако е трудна позицията, оставаме нагоре с прав гръб. Връщаме се плавно, не бързаме. Събираме отново до пеперуда, събрани стъпала. Залюляваме и успокояваме усещанията. През цялото време слушаме тялото.
Сега на вдишване ще повдигнем дясно стъпало, насочваме към гръден кош и залюляваме. Наляво и надясно. Може да поставим на свивката стъпалото, продължаваме с движенията, да затоплим дясната тазобедрена става. Леко изнасяме стъпалото на левия крак и продължаваме с дясно стъпало върху ляво коляно. Гъвкавяваме напред, връщаме нагоре и издишваме надолу. Ако успеем да стигнем до цялата позиция и образуваме триъгълник с коленете, може да спуснем напред и надолу. Ако има болка, връщаме нагоре. Сега ще се върнем нагоре. Ще разменим краката. Повдигаме другото стъпало, залюляваме отново. Загряваме и затопляме. Може да поставим отново на свивката, да проверим как се чувстваме. Отново ще поставим петата върху коляното. Ако е много трудна позицията, може да не спускаме надолу. Наблюдаваме усещанията в коленете и глезените. Ако стигаме до цялата позиция, образуваме триъгълник с краката, спускаме се напред и надолу, но ако има болка, оставаме горе. Връщаме се, раздалечаваме леко колене, спускаме колене в ляво и в дясно. Отново с цел да успокоим ставите след разтягането. Сега ще поставим стъпалата на постелката със свити колене и ще отпуснем челото към коленете. Поставяме тук 1-2 дъха. И на следващия дъх ще повдигнем, ще изправим гръбнака, ще изправим и коленете. Ако е трудно, свиваме колене и изтегляме нагоре ръце, да изправим гърба. И издишване ще спуснем напред и надолу. Нека да отпуснем главата. Ако сме по-гъвкави, нека опитаме да изправим коленете. Ако е трудно, оставаме със свити. На вдишване връщаме нагоре. Издишване ще свием левия крак, ще поставим стъпалото от вътрешната страна. Отново вдишваме, изправяме. На издишване спускаме надолу. Вдишваме, връщаме се нагоре. На издишване ще поставим дясната длан върху лявото коляно, лявата ръка зад гърба на пръсти. Сега ще върнем, ще сменим краката, поставяме другия крак, стъпалото от вътрешната страна, вдишваме и изправяме гърба, на издишване спускаме напред и надолу. В позициите е важно пръстите да сочат нагоре в контрашпиц. Пускаме се докъдето е комфортно, дори и да не стигаме додолу. На вдишване връщаме нагоре. На издишване лявата длан върху дясното коляно. Дясната ръка на пръсти. Усукваме нежно с прав гръб. На вдишване връщаме, изправяме и отпускаме по този начин краката. Сега нека спуснем гръбнака. Свиваме колене, прегръщаме колене към гръден кош. Ще отпуснем двата крака, леко ще ги раздалечим.
Ще раздалечим и леко ръце, дланите обръщаме нагоре. Даваме 1-2 минути на тялото да се възстанови в позицията. Може да направим 2-3 дълбоки дъха, ако усетим за нужно. Тук се стремим да пуснем контрола, да освободим всичко ненужно. И когато сме готови, може да свием колене, леко да залюлеем наляво и надясно, да спуснем тялото в страни. И с затворени очи до края ще се върнем в удобна позиция и ще завършим практиката. Благодаря ви!